Уважаеми ученици, колеги и гости! Днес е един по-особен ден. Днес е денят на нашия патрон, войводата Тодор Кирков. Днес е денят, в който ние трябва да отдадем почет на героя, отдал живота си, за да може днес да живеем свободно. И всички ние трябва да се замислим какво означава да живеем свободно. Какво е свободата и как я използваме. И дали не я превръщаме в нещо друго. Войводата е бил с не много години по-голям от нашите 12-класници. Но той е имал цел в живота, имал е мисия, за което е заплатил с живота си. Тодор Стоянов Кирков е роден на 28 октомври 1847 година в град Ловеч. Родната му къща се е намирала в махалата, долния край, днешния квартал, родна Вароша, точно зад храма Света Богородица. Той е най-голямо от 6 деца на Стоян Конов и Кена Драсова, завършва Долнокрайското училище, след което учи шивашки занаят. С препоръката на Димитър Маринов в Панталуджията през 1874 г. Кирков е приет в състава на Ловешки частен революционен комитет. Този комитет е създаден от Васил Левски и по негово време играе ръководна роля във вътрешна революционна организация. Непокорният и свободолюбив нрав на Тодор Кирков кара революционните дейци да му възлагат отговорни задачи за подготовката на бъдещата революция. През есента на 1875 г. Тодор Кирков емигрира в Румъния. Установява се в Букурещ при неговия вуйчо Иван Драсич и поддържа връзки с редица известни революционни дейци, сред които и Христо Ботев. В началото на 1876 г. Тодор Кирков се установява в Барила. Тук се включва групата на войводите. Съгласно Взеско Георгиев апостолските решение, войводите се изпращат в първи Търновски революционен окръг. След като получават необходимото въоръжение и екипировка, войводите нелегално се прехвърлят в България. Всеки от тях получава назначение от ръководството на първи Търновски революционен окръг. Заедно с Христо Патрев и бивш хаджи Димитров четник на Станю Гъдев, Тодор Кирков става войводът на Тревенската новомахленска чета. На 9 май 1876 г. четата води еднодневно сражение при местността Чукара до Нова Махала, габърско с подразделение на новата турска войска и Баши Бозук. Център на отбраната се командва от Тодор Кирков. В края на деня четата успява с много жертви да излезе от обкръжение и се разпръсва. След разгрома на четата, Тодор Кирков станал сам, търси спасение в Еленски Балкан. Там той бива продаден от Петко Добрев, заловен в Драгановци и откаран в Търново. Той с глава поздравяваше всички познати и на всички казва: с Богом, братя, прощавайте. Страшната процесия стигнала под бесилката. Двамата стражали искали да хванат под мишниците Тодора, за да го дигнат на бурето, но Кирков ги блъснал в свързаните си лакти и сам скочил на буренцето. Той свърши живота си на устрашимият и храбрия герой Тодор Кирков в Чалията на 24 юни 1876 г. в 29-та си година. О, весело славно! Посрами по блясък, ти си с кръста равно. Под теб ние видяхме, увида висят много скъпи жертви и да се тресят. И вятъра чужни с тя да се играе, и тиранът весел с тя да се ругае. О, весело славно! Теб те освети смъртта на героите, свещено си ти. Ти белех си страшен и знак за свобода, за коя по тебе гинеше народа. И лъвът, и храбри, и смъртта до днес под тебе сило правеше им чест. Защото подлецът, шпионът, мръсникът, в уния дни мрачни, що робство се викат, умираха мирни на своето легло, с продадена съвест, с позор на чело. И смъртта на тебе, о веселко свята, бе не срам, а слава нова на земята. Българио, за тебе те умряха, една бе ти достойна зарад тях, и те за теб достойни, майко бяха, и твоите име само като ме увяха, умираха без теб. Поклон пред всички правя, пред всеки го от тях цветя оставям. Не пред тях, пред техните портрети, откъдето вече те са слезли светли. И тръгнали са през самото време, за да дадат чертите си на мене. След кратката програма ще помоля всички ученици да се обърнат с лице към паметника, ако трябва да се пренаредят, за да може да се поднесат цветя на паметника и с едноминутно мълчание да почетем паметта на героя.
С едно българско народно хоро. С това нашата програма, посветена на патронния празник, приключи. Сега ще помоля учениците да се върнат в класните стаи. След оперативката техните учители ще им кажат как ще продължи деня.